Какво ще направиш, ако взимаш минимум 1000 лева на ден? Ще пътувам. Ще обиколя целия свят. И повече. Стартови джакпоти от 1,2 милиона лева в 649 и Зодиак. Повече на toto.bg или близкия Тото пункт. Благодаря. Сега съм малко превъзбуден. Радостно е, че успяхме да победим и такива мачове се израстват. Това е хубаво. Колко човека играхте днес? Не искам да го коментирам. Всички го видяха съдията, но свикнали сме и в Ловеч така. И нормално е, помагат на богатите, на които имат лоби в БФС-то. Преди това още му правиха масаж на момчето и каза за Ловеч, викам, Дуспа, имаше ли бе, ми имаше. Там ме вика друго. Къде е някъде? Къде е, но и също и насякъде. Той е тук днес, он е в Ловеч, до кога? Въпреки това с дух ги победихте. Не само с дух, мисля, че имаме и качество и от тук нататък отбора ще издраства още повече. Надявам се да имаме по-добри резултати. Тотално надигахте Лудогорец. Лудогорец са били лукомотиви много силен. Не мисля, че тотално. Лудогорец имаха своите шансове, добър отбор са. Нямат нужда от помагане. Те са шампиони и един от най-качествения отбор може би в групата. Важното е да играем така, да радваме тези хора, които идват на стадион.